Няма бе. Я ще мърна 2 метра по-най-там. Kaj da gledaš? Това е? На къде ще имаме да се? Нагоре, право нагоре. Здесь как пада веднага. Къде се да Силно. И браво. Пати. Супер, Браво. браво. Да снимаш къде е. Браво. Взема. Гледаш ли стегнато вързуване? Пати я сега? Да, така. Дай па. И гад. Браво, супер. Ай, стига толкова, стига толкова. Чакай сега. Един път да съм изкаран, ма изкарвам всеки ден. Бягайте. Стига толкова. Стига ще отрепиш. Няма да се отрепи, па Милко бе. Стига. Тя става лош така. Последен път, 5 пъти, чакай. Било, стига да ще... Билка, така сега. Така сега пусни да Браво, свърка. браво, стига Пусни толкова. така да не ще пъркне, така от ръката. Не мога да седна, няма да я фача. Чакай сега, гледай сега. Тя умърли. Опа. Не ще. Лекичко. Браво, Чакай сега, чакай па. Маня, Билка, стига, Ела, остави лаки я. долу, виж какво правиш. Маня, Билка. Стига бе, стига. Пияна. Дай нагоре си. Ай, последно. Не, Билка, стига. Бай. Остави я. Тя се уморя, снега ще разсипим.